Я покажи пресата. Опа! Какво става там? И това е за отслабване. А по-нагоре подслушване. Това е за отслабване. Ей, като видя, че снимам, веднага смени походката на секундата. При това какво е? И казваха ми, няма да си звезда. Искаха да видят как ще се проваля. За миг едва не умрях и точно заради